Седмица след жестоката катастрофа в централната част на София с две жертви, ексклюзивно в тази сутрин и в пред BTV, говори бащата на Георги Семерджиев. Кой е бил преломният момент в живота му? Знали ли са родителите му за криминалните занимания на сина си и за проблемите с наркотиците? С бащата на Георги Семерджиев разговаря Марията Николаева. Нека да чуем и видим. Свързахме се с родителите на арестувания Георги Семерджиев. Не искат да говорят пред камера, за да не ги сочат с пръст. В фаталната вечер Георги бил на семейна вечеря при родителите си. Той беше вечерта в къщи и вечеряха, цялото семейство вечеряха. Нищо в очите, в действията му не подказва си, че има такъв проблем. И аз като родител, като го видя това нещо, вярвате ли, ще му разреша да се качи на колата и да си тръгна. А кога си тръгна от тази вечеря? Около 8:30, някъде 9 без нещо. Преди това отиде да вземе брат му от работа. Брат му нищо не каза, че има тревожно в карането и в движението на колата. Вие след катастрофата видяхте ли се с него? Не сме се виждали и не сме разговаряли. Дойдоха полицаи тук в къщи, търсят го тук, защото по адреса води тук, а иначе живее на квартира. Оттам им казахме адреса на квартирата и те отидаха и го хванаха. Той си беше в къщи, нито искал да бяга, нито нищо. Но той избяга от място на катастрофата, нали така? Но това е някаква стресова ситуация. Родителите му казват, че не са знаели за проблемите му с наркотиците, нито за приятелите му. 5 денонощия не съм спал и не знам на къде да тръгна. Излизам от къщи, гледам хората около себе си, имам чувство, че всичките ме гледат мене и се връщам обратно в къщи. В моето съзнание, че аз не съм създал човек, майка му не е родила човек, който мога да направи такова нещо. Но ето, че се е случило. Какво да направя? Страшно много ми тежи, че две млади същества си отидеха. Той жив се закопа в момента. Вие разбирате ли ме? Жив се закопа в гроба. Преломният момент в живота на Георги бил покрай задържането му за черно тото, смята баща му. Оттам тръгнаха нещата. Той да върви надолу. Най-добрия футболист на Левски беше в детско-юношеската школа. И оттам му съсипаха живота. Константин Семерджиев заяви още, че няма доведен син, както се твърдеше последните дни, че и той също е арестуван за алкохол и дрога на пътя.